кое е по-хубаво от победата във Формула 1? Ами вероятно да спечелиш на рождения си ден. И какви изобщо са шансовете нещо такова да се случи? Явно доста малки, защото в цялата история на спорта е имало само двама пилоти, които са успели да го постигнат. Първият от тях е Джеймс Хънт, който постига това през 1976 година на пистата Зандвоорт в Гран-при на Нидерландия. Датата е 29 август, Хънт става на 29 години. И това съвпадение на числа вероятно е в негов късмет, защото малко по-късно през сезона той печели единствената си световна титла. Втория пилот е Жан Алези и това вероятно е най-щастливия ден в живота му, защото на 11 юни 1995 година, освен 31-я си рожден ден, той празнува и първата си и единствена победа в кариерата в Монреал. Вече съм разказвал в подкаста за незабравимата Гран-при на Канада с Ферари, която той има. Какво мислите, ще видим ли скоро още един рожденник победител?